अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज जमात अहमदिया जर्मनी के जलसा सालाना शुरू हो रहा है। इस साल जलसे की इंतजामिया में Alhamdulillah, slavana Allah Ta'ala, danes Jamaat Ahmadiyya Germania, събранието е почнало в Германия. В тази година организаторите са гледали от предишна година, които имали слабости. Те са поправили. Най-първо е било гласът, превод. Днес ще разбереме, че колко са поправили от минала година в тази зала, в Карлсруе. Първото събрание е било от миналата година, затова е няколко трудности, които винаги има в новото място, се посрещат хората и са били. И това не е нещо странно, че който организаторите много трябва да обвиняваме или оплаквания срещу тях. Да, за един начин може да обвиняваме, ако те да не обръщат внимание към своите слабости или към грешките и да не поправят, както аз съм казал, че организаторите са гледали в своите слабости и няколко слабости те са опитвали, вече са премахнали от това, което са били от миналата година, така също и харченето, и който заради новото място са повече са харчили пари също, те са намалили своя бюджет също, но наистина сега още има възможност, че те да гледат за цялата организация, че къде може да се поправи и да наблюдават, че хора, които има успеха, те винаги от примерите на живота гледат, някога паука вземат от себе си, някога от други хора вземат паука, и всеко едно добър съвет и всеко едно добро нещо, нещата искат да приемат. Това е нещо, който на нашия господар, велик съвършен пророк, на нас ни училе. Хазрат Мухаммад салалам е казал, че всеко едно добро и всяка една мъдростта е населението на момен,
е богатството на момин и на вярващ. Откъдето получавате, вземете. Това е тайната на успеха на джамаата. Миналата година, когато аз съм дошъл в Германия, тогава аз този хадис в Берлин, който майор е бил кмет или генерал на района, аз когато съм рецитирал този хадис и той е отговорил, ако това е вашия учение и вашите дела, тогава много бързо вие ще с вас ще света ще бъде с вас. Това са почти на всеки един друг човек и това е нашия мечта и това е нашия цел. Значи, ако ние сме които хора да напредват и наистина ние сме тези хора, тогава ние трябва да наблюдаваме и да не затворяме очите към нашите слабости. Даже много внимателно ние трябва да гледаме нашите слабости и не само като светско, да гледаме към нашите слабости. Даже ние това претендираме, че ние в това време на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия сме вярвали и с него сме, неговия джамаат сме, и с Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, който е бил слуга, истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, който най-много е обичали на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, който ние обърнали внимание, че как да грижиме права за хората и който на нас ни е учили, че как да грижиме за създанието на Аллах Таала. Тези всички неща и изискват от нас, че ние на всеко едно нещо ние по пътя на таква трябва да гледаме. Таква означава да се боиме от Аллах Таала, страха от Аллах Таала да има в сърцата и това ние трябва да изпълняваме нашия бед, нашия обещание, който ние сме правили ръцето на обещания Месия, защото ние сме от неговия джамаат. Затова тези неща да бъдат винаги пред нас и ние всичките слабости трябва да премахнеме от себе си и ние трябва да трудиме за това. Не само слабости от организация, даже от слабости от себе си трябва да наблюдаваме. Всеки един, който е участвал в събранието, и всеки един човек, когато ще идва в събранието, всеки един мъж, всяка една жена и на техното мнение, и когато такъв начин ще мислят, такъв начин всеки един мъж и жена, така също организаторите ще гледат това. Или така може да казваме, че когато пред всеки един мъж и жена, на всеки един вярващ човек да има таква, да се боят от Аллах Таала, тогава беркети от събранието, всички тези хора, които доброволно работят и тези, които гости, които ще присъства, всеки ще получи беркет и джамаат ще напредва и иншаллах Таала всеки ден джамаат ще напредва напред. Винаги трябва да помните, че селта на събранието, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че целта на събранието какво е? Че докъдето трябва да грижиме за нашия намаз, нашия ибадет и проповед и другите някои цели, най-важно Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че трябва да грижите за права за човечеството и най-вече трябва да бъдете любезни. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е много говорили за това. Наистина обичта към човечеството, уважение към човечеството, желание към човечеството, тогава ако човек да грижи права за Аллах Таала, тогава само себе си идва права към хората. Затова всеки един ехмди да обръща внимание към това. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, кога и да е писали някаква брошура и кога е казали, най-вече той е обяснил тази важна точка, че трябва да грижиме права за хора, където той е обяснил страха от Аллах Таала, таква
и за добър характер, където той е обърнал нашия внимание. Там също той е говорил за любезността, обичта и братство и скромността. Той е обърнал внимание същия начин към тези добри неща, че не е само ибадат, намаз не означава само таква и не е само да служиме на джамаат, някаква работа, някакво задължение да вършиме, не е само, че ние обичаме Аллах и Неговия пратеник, това не означава таква. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, и с връзка с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и връзка с хилафът не само означава таква. Таква тогава има, когато да грижиме за родителите, за съпруга, за съпруг, за децата също да грижиме. Това означава таква. Когато да грижиме и за роднините, и за близките, когато и да грижиме за приятелите, права за приятелите, когато ще грижиме за права за комшите, когато за брат-сестрите да грижиме права за брат-сестрите, когато и да грижиме за права за джамаат и най-вече, че права за враговете, тогава е свършена таква, че свършения страх в сърцата от Аллах Таала, и това цялото учение е в Корана Карима. Аллах Таала на свещена книга е казал това всичко. Ние сме дошли в събранието заради това, че да увеличиме нашия духовен живот, духовна сила, и всеки, който е участвал в нашия събрание, трябва да гледа и трябва да наблюдава, че той грижи права за Аллах Таала и права за хора, и където той прави ибадат, дуа и възхвала на Аллах Таала, където той прави, и там също той трябва да гледа и да грижи, че той колко обича на своите брат, сестри, своите другари, своето околна среда, и трябва да наблюдавате на себе си. Иначе вие сте дошли на едно такова място, където хора са събрали много заради Аллах Таала, и вие сте дошли гости, където вашите близки, вашите приятели или като вас хора са дошли. Вие сте дошли, иначе вие сте дошли на такова едно място, където има някои духовни или поучителни речи да слушате и да имате някаква полза и да харесвате някои речта, но целта, която е, това вие няма да получите. Защото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е обърнал внимание най-вече права към човечеството и най-вече към своите братия. Е обърнал внимание, че много трябва да грижиме за права за брат-сестрите и за също управителите да ми казват, че това, което звучи ехото, дали всички слушат добре. Когато един път обещание Месия на някой Хазрат Масих Мауд алейхиссалам една година заради начина на джамаат и заради мислене на някои хора, той е казал, че аз съм разбрал, че някои хора в джамаата са влезнали и са правили бед на моето ръце и са търсили прошка от Аллах Таала. И пак същите с твърди сърца са, че на своето джамаат бедните гледат като вълци. Те от гордостта не може да казват с любезен начин асаламу алейкум, където да мислиме за тях, че те да бъдат любезни. Един поздрав не може да казват с любезността. Аз гледам на тях, че те са колко горди и колко са егоисти, че те малки неща карат и от другите и отказват от другите, и малки неща карат и нападат на другите, някога даже и не отказват от пасуването, от обиждат един на друг, и в сърцата има омраза. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казвал, че очудвам аз, че о Аллах, и казвам на Аллах Таала, о Аллах, какво е това нещо? Какъв е този джамаат, който е с мен? Че те са алчни
И защо към алчността вървате? Напредват в алчността. И защо един брат на своя другия брат измъчва и ядосва? И защо иска над него да бъде? Аз истина ви казвам, че вяра на човека няма да е правилна, докато той е на своя удобство, своето удобство няма да даде на своя брат. Ако няма да мисли важно, той е казал също, че докато Аллах Таала на нашия джамаат заради негова милост, някакъв милост и обич няма да създаде, до тогава това събрание няма да има цел. И гледайте, на джамаат, членовете на джамаат, обичта към между си и уважение, и заради един на друг да дават жертви и чувства към един на друг, ако няма, тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам, когато не са били, кога Хазрат Масих Мауд алейхи салам как е чувствали болка и как и заради наказанието на тези хора е казали, че събрание няма да има този година. Някои хора мислят, че заради средства и заради някакви удобства организация не е било, събрание не е било. Не е това. Истината това има заради някои горди хора, които са казали, че ние сме в джамаат и горди са били и са измъчвали или са обидели на Хазрат Масих, на другите хора. Хазрат Масих Мауд алейхи салам голяма болка е чувствал. Аз много добре помня, че преди няколко години съм поканил управителен съвет и когато сме говорили за събранието, тогава един човек, когато е говорил, аз тогава съм разбрал, че може би заради други хора така са мислили, че събрание може да има или няма една година. Това е било заради средствата. Това е било нещо обикновено. Истината това е било, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам защо не е правили една година събрание, че това е болка е било, че един към друг не са били любезни. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам една болка е получили. Винаги да помните, че заради един на друг, винаги да имате, ако нямате любезността и уважение, ако няма да имате чувства, това не е нещо обикновено. Всеки един Ахмади, когато той няма да грижи права за другите, права за братията, или няма да бъде любезен, или няма да грижи за другите, тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, трябва да имате това изречение пред себе си, че аз очудвам, че о Аллах, какво е станало? Кой е такъв джамаат? Какъв е този джамаат, който е с мен? Както аз съм казал, че в събранието, целта на събранието това е, че не само това е, че да грижиме права за Аллах Таала, даже ние трябва да грижиме права за хората и да имаме чиста промяна в себе си. Хазрат Масих Мауд алейхи салам с голяма болка е говорили, че правят молитва, правят намаз, но не знаят, че какво означава намаз. Докато вашия сърце няма да прави скромно съжде и няма да радвате на такива съжда, които като покус има, значи да не радва никой на своите молитви, своя намаз, и да не радва някой, да не гордее на някой служене на джамаат, и да не радва някой или да не гордее някой, че има голям пост, или някой да не радва, че той е дале голяма жертва от своето богатство, докато нямате скромността и докато няма да обичате и уважавате своето братие, докато няма да уважавате и обичате човечеството, докато няма да грижите за права за хората. Ако истина е така, тогава този човек върви по пътя на таква, значи има страх от Аллах. И истинска таква, който има, той не радва от някой добрина, ако е вършиле, той не горде. Даже той има страх в сърцето и той в този страх се увеличава в сърцето. И всеко едно добрина, когато той върши, и той тъгува, че даже дали това Аллах Таала е приеле моя добрина или не. Значи истинската добрина, истинските добрини създават таква. И таква
на човек създава скромността и мира. И това е, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание, Месия е дошъл да ни учи и да даде в нас, че за хората да бъдем любезни и да обичаме. Може така да разберете, да оценявате, че в беят, условията на беят, който е един Ахмади, е основата на един истински Ахмади. Четвъртия условие има в това, че да грижиме и да уважаваме и да обичаме за цялото човечество, но най-вече на мусулманите и на своите братия. Няма да вредиме на своя език чрез ръцето и чрез никакъв начин. Няма да вредиме на човечеството и най-вече на мусулманите. Не само на Ахмади мусулман, даже на всеки един мусулман, всекакъв начин, който вреда има, няма да получат от нас. И не само мусулман, даже Аллах Таала, цялото създание на Аллах Таала трябва да бъдат мирни от нас и да има мир от нас. Някои хора, много хора има такива, които не вредят на хора, само на себе си грижат и те са чисти, че не са вредили на никога на тях. И да не мислете, че те са пристигнали на високите нива на добрините. На вярващ всяка крачка напред върви и всеки ден напред върви и това трябва да върви напред. Иначе таква и в вярата няма да има напредък. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание Месия е в условията на беят, в 9 условие е казале, че заради Аллах Таала, заради страха от Аллах Таала, той ще грижи за цялото човечество и доколкото е възможно. Колкото сили Аллах Таала е дале и милост Аллах Таала е дале, той ще бъде полза за цялото човечество и за своя брат. И истинската добрина тогава има, когато да има пред вас, че Аллах да бъде доволен. И заради удоволствието на Аллах Таала, всичките сили, цялата сила от себе си да използвате и да бъдете любезни към цялото човечество, към своите братия. Повече от създанието на Аллах Таала е най-важен човек, който е най-съвършеното създание от Аллах Таала. И истинският човек тогава може да бъде, когато той е да грижи за права за хора, когато той да дава файда на други хора. Аз много пъти преди съм повторил и съм казал, че на другите мусулмани, които говорят за права за човечеството, аз пред тях показвам красота на ислама. Прекрасно учение на ислама, че вашия система, светска система, който вие сте говорили за права, и светска система на вашия това казва, че това са нашите права и тези права на нас се полага, иначе на сила ще взимаме. Докато исламското учение казва, че ако искате удоволствието на Аллах Таала, тогава грижите права за един на друг. И Аллах Таала в Коран Карим е обяснил тези права, които човек трябва да грижи един на друг. И това е система на светската система и коя система Аллах Таала е дале. Обикновено системата на света винаги търси, че той изисква своите права. И някога на сила също закони или наказание има. И Аллах Таала на вярващите е казале, че ако истински вярващи сте, ако искате моето удоволствие, моя радост, тогава грижете права за хора. Не само, че когато те искат, че грижете права за хора, трябва сами да наблюдавате и бъдете справедливи. И чрез справедливостта грижите за права на хора и да имате чувства към човечеството. И ако сега да гледаме, че това тръпка в един Ахмеди, ако всеки един Ахмеди да има и всеки Ахмеди да грижи права за хора, тогава не е възможно, че в джамата да има интриги или кавги или някакви проблеми
и да губите на халифа вакт много време, който да решава на различни проблеми, който в месец няколко писма да получи и да тези писма да даде или да даде съвета на организацията, който да реши на техни проблеми. И моето време да бъде на вас полза на халиф, когато получава такива писма, тогава той е задължен да гледа такива всички проблеми. Заради доброто на система също и заради доброто на хората също и заради любезността, че някой емди да някъде да не бъде егоист и заради себе си своето права да грижи и да отнеме на някой друг права и да не отдалечава от религия и да не сърди Аллах Таала на него или да не прави на някакъв жестокост към някой наивен. Някога има и такива проблеми, които хора не приемат от джамаат решението. Джамаат решение не приемат и съвет на джамаат не приемат. И когато обясняват, тогава не са съгласни с джамата или система на джамата показват своя инат и гордостта. И тогава на тех малко строг начин казваме и някога аз казвам на тях, че добре, ако вие не сте готови да приемете моето решение или на джамата решение, тогава джамаат няма да има никаква връзка с вас или някога малко по-строго държиме с такива хора и някога има наказание също от джамаат на такива хора. Но любезността и грижността за хора ни накара, че ние трябва да праваме дуа, че Аллах Таала да напъства на тези хора и заради светските неща, желание да не хвърлят назад религията и да не развалят своя отвъдния живот. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че който да не вреди на никакъв начин чрез своя език, чрез ръцето на никой създание от Аллах Таала. И затова някой има и такива неща, че някога вреди на другия. И то е правилно. И както аз съм казал, че едно означава това, че нарочно на някой да не вредиме и това е величието на един вярващ човек, че той никога не е вредиле на никого, никога не е пречиле, никога не е създале проблем и никога не трябва да бъде. И второто това е, че някога имаме някога нужда има на джамаата или нужда на система има или на халиф, че трябва да вземат решение такива, който да има някакво неприятности на другите, но тези неприятности са заради това, че те да поправят на себе си. И това не е несправедливост, това е доброто за тях. И същия начин заради доброто на тях и ако на някой наказание да има от джамаат на някой, за него трябва винаги да молиме и най-вече на халифа вакт минава от такива проблеми, където той гледа, че да не от мен да получи някой проблем от мене или болка от мене, колкото Аллах Таала ми е дале възможност и сила, аз да не съм несправедлив към някого и заради някой моето решение да не има неспокойствие в някой дом и не само до там, че такъв начин да използваме, че да личи, че любезността да личи. Заради доброто на него трябва да мислиме, да плануваме, че какъв начин той е да се поправи. Това справедливостта и любезността изискване, който трябва халиф да изпълнява. И той трябва да гледа това всичките неща, наблюдава и на халиф това отговорността има, че той трябва да грижи за тези всички неща. И това, което система на джамаат има,
тези, които са хора, които халифе дале пост на тези хора, те са задължени, че желание от че да бъдат справедливи и със цялото желание трябва да грижат за своя отговорността, и които нарочно не грижат за своя отговорността и своя пост, те са измамници. И наистина Аллах Таала ще пита на тях. И това е много страх за тези хора, които има постове на джамаат, постове не са заради целта на светски цел, даже заради това желание трябва да бъдат, че ние сме получили един пост и повече от преди трябва да служиме на джамаата и трябва да бъдем любезни и трябва да грижиме и за доброто трябва да мислиме и да плануваме за техното добро и да вървиме заедно с тях, за да джамаат да бъде по-силен и още по-силен и напредък, джамаат да има напредък. И това любезността на всеки един пост, човек, който има пост, охда, който има, всеки един човек, който служи за джамаат, той трябва да грижи, и всеки един човек, който има пост, той ще грижи за своя отговорността. Тогава други хора ще гледат на тях. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казал, служител означава, че вие да бъдете значи вие ще, когато служите служители бъдете, тогава вие ще получавате пост като господар, и това е от Аллах Таала. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, е казал, че главатар на народа този е, който е служител на народа. И хадис да четеме, да рецитираме, да слушаме, тогава ще имаме полза, когато ние трябва да изпълняваме тези хадиси. Тези хора, които има пост, техното ниво трябва да бъде много високо. Хора също говорят срещу тях, хора също вредят на тях, хора също обиждат на тях, но един охдедар, един човек, който има пост, той трябва да мисли високо ниво, и той никога не трябва да върху него не трябва да има такива неща. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че жажте своя гняв или да не ядосвате, не нервирате. И това Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam хадис има, където Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam е казали, че храбър или силен или пехлеван, този човек не е, който да бъде победител. Победител е този, който когато има нерви, той да има контрол върху своите нерви. И тогава той е справедлив. И тогава може да бъдем любезни и да вземем справедливо решение. Те са нива, които нашите охдедар, нашите хора, които има пост, в техния да има. Тези неща, които аз ви казвам, не само на Германия хора, които има пост, на тех говоря, даже аз говоря за цял свет хора, които има постове, те да гледат на Англия също, на Пакистан също, на Индия също, и на Америка, и на Канада също, и Австрия, и Индонезия също, и Африка също. И за това обяснявам, че хора мислят, че където Хазур дале хутбе, халиф където е дале хутбе, тези хора са такива. И обикновено всеки в хутбето за всеки един човек аз говоря, и ако важно някъде има за някой народ, аз говоря за всеки един човек, който живее в света. И Аллах Таала чрез МТА, Аллах Таала е дали на халиф възможност, че той вече чрез МТА в цял свет разпространява своите думи, своите съвети. Затова на различни места, на различни думи слушаме, и аз говоря с цял свет джаматите. Да, това е скромността на този държава. Когато аз говоря в Германия, тогава техната скромността това е, или тези хора са, които са пред мен и директно слушат моите думи, че те на себе си да мислят, че най-първо с тях съм говорил и на тях съм казал, но винаги трябва да помните,
че тези които условия за бед, аз съм рецитирал съм пред вас, това не са за някои важни хора или за важен народ или за важна държава, това са за всеки един Ахмеди. За всеки един Ахмеди Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, всеки един човек, този, който на себе си нарича, че той е част от джамаат, той е Ахмеди. Аз заради повече подробности и обяснение, аз съм говорил за охдедаран, за хора за постове, защото те са наблюдатели на джамаат, те са организатори на джамаат. Те повече трябва да грижат за своя пост и да наблюдават. И това е не само за хора, който има пост, за всеки един човек. Той трябва да наблюдава на себе си и винаги трябва да рецитирате и наблюдавате върху думите на бед и винаги трябва да опитате да изпълнявате всяка една дума, какво ниво трябва да бъде. Още ви ще обяснявам, че четвъртия стих, четвъртото условие Хазрат Масих Мауд алейхи салам за един Ахмеди е казали, че задължително, че никога чрез езика, чрез ръцето няма да вреди. Това ниво тогава може човек да получи, когато той да върви на таква. Таква означава да се страхува от Аллах Таала. Сърцето трябва да бъде пълно с страх от Аллах Таала и обичта на Аллах Таала. В един хадис има, Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, от Хазрат Абу Хурейра, последовател на Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, че между си да не завиждате, да не карате, да не имате завист и да не бъдете врагове един на друг. И никой от вас да не купувате, ако някой е купили нещо, вие да не купувате това. Хора на Аллах, бъдете братия, защото мусулман е братия на другия мусулман. Той не е жесток към него. Той няма да унижава на него. Той Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям 3 пъти е казале, посочиле към сърцето и е казале, че таква е тука, таква е тука, таква е тука, значи страх от Аллах е тука, обичта на Аллах Таала е тук. И казале, че заради някой човек, че да бъде далече от религия, че той да мисли на своя брат, че той не е нищо пред него. Всеки един мусулман на другия мусулман, кръв, богатство, на всеки един мусулман е забранено на своя мусулман брат кръв и богатство. Днес, ако да гледате, наблюдавате тези, които жестокости има, тези, които права са отнемени, тези мусулмани на други мусулмани убиват, тези, които жестокост всякъде ние гледаме, основата е зависта и липсва страха от Аллах Таала. И ние сме късметли, че ние сме вярвали на обещания Месия и сме спасени от това, но някъде в нашите домове и някъде в нашия околна среда има тези болести, които са споменавани в хадис. И от нас всеки един да бъде справедлив и да грижи на себе си и да наблюдава, тогава всеки сам ще разбере, че аз не ви казвам грешни неща или брат и един брат завижда на другия брат. В членове на джамаат някъде има омраза и жените някога омразят или завиждат една на друга. Заради това има завиждане или омраза, че защо на еди кой дадохте тези пост, защо на мен не ми сте дали. Докато всеки един вярва това, че джамаат Ахмедия е създадено от Аллах Таала и ние вярваме това, че защо да мечтаеме за някакъв пост, тогава трябва да праваме астагфар, значи прошка от Аллах Таала, че ако някога аз да получа този пост, тогава как е възможно, как ще поправям аз, как ще грижа за моя пост. Тези хора, които мечтаят за някакъв пост, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казали, че да не дадете някаква отговорността на такъв човек. И после Аллах Таала е казали, че грижете, бъдете честни, защото Аллах Таала ще ви попита. И джамаат охда, значи пост на джамаат също,
Това е отговорността от Аллах Таала. Ако човек има страх от Аллах Таала, тогава човек трябва да грижи и да страхува, че Аллах Таала ще попита един ден от мене, от моя задължение, от моя отговорността, от моя пост. И този човек, и Аллах Таала не може да измамиме. И този, който всезнаещия Аллах има, при него не може да криеме нищо. Всичко ще бъде. На него не може да измамиме. Пред него всичко ще бъде. И всеки един човек, който има пост, той трябва да помни. И всеки един, който желае да има пост, и тези, които мечтаят светските мечти, те да напредват в таква. Защото намаление от таква има, слабост от таква има, че те имат омрази или зависта, или... И после идва едно време такова, че техното състояние е така, че плануват това, че как може да измамиме или как може да измъчвиме и как може да създадеме на еди кой проблем и как да доказваме, че еди кой човек е нисък или долен или слаб и как може да търсиме някаква слабост от някой и да разпространяваме. И даже до как може да унижиме неговите деца, деца и съпруга. Цялото семейство мешат и където правят бед, че не е само, че на никого няма да вреда с ръцето, с езика, даже ще бъда полезен, даже ще има полза от мен и ще планувам, че как да бъда полезен за цялото човечество. И както съм преди казал, че да постигнем на това ниво, ние трябва да проверим най-първо на себе си с много внимателно. И тези дни да наблюдавате на себе си, проверете на себе си, защото Аллах ви е дал шанс тези дни. Тези всички неща не е за обикновени неща. Аз не ви казвам някакви приказки, не ви обяснявам. Наистина, пред мен има такива случки, които за мен е много притеснение има и много те са и много сърмуваме от такива неща. Аз на света това казвам, че джамат Ахмадия е този джамат, който грижи за права за човечеството, който търси, че как може да помагаме на хората. И джамат вярва на този Месия, който е дошъл, че на правия път, изпратен от Аллах Таала, че да напъства на хората. И където наши някои хора от джамаат са слаби или са грешни и други да казват, че вижте какви хора имате. Значи ние сме целта от Аллах Таала, че ние да правиме промяна в света, тогава ние трябва да правиме промяна в себе си и който промяна на нашия имам и Аллах Таала е дале на нас учение и чрез учението обещание Месия очаквали. Един хадис, аз искам да ви казвам, че Хазрат Мухаммад салалалаху е казал, че ако един човек нещо е купеле, другия човек същото да не купува. Това не само означава, че негова пазар да разваляте или негово заради някакъв завист или заради някаква омраза, да не разваляте на неговото желание, заради намерението това, че някой е купиле и вие да давате повече пари и да купувате. В този хадис има много обширно смисъл. Някога се гледа, често се гледа, че някой е правиле годеж или някъде техна връзка да върви и някой друг е посочиле там и е казале, че това аз ще вземам. Затова такъв начин, ако някъде има някой кандидат и друг кандидат не трябва да отива там. И тези, които където кандидати има, те също трябва да гледат първия кандидат и трябва да молят за тях и следващия тогава и ако чрез молитвите да получават някакво знак от Аллах Таала, че първия не е добър и тогава да почват да мислят за другия. Някога така става, че някой кандидат е дошъл при момичето и ако някой омрази на този кандидат, тогава отиват при семейството на момичето и казват какъв кусур има и дефект има и аз ви показвам някой по-добър момче,
од вас и отказвајте од това, и после никога не показват подобар. И то заради това става, че заради завист, заради омраза и развалят двете семејства, бъдещето на едно момиче. И някога така става, че на момиче и на момиче да опетняват името, такива начини използват, че на момичета, горките момичета, опетняват и обвиняват пред хората. И това е всичко заради завист, заради омраза, заради и значи след един грех друг грех правят и обвиняват на момичета. Пратеник на Аллах Таала, Хазрат Мухаммад саллаллаху да изпълнявате на неговия заповед, че вашите сърца да бъдат пълни с таква, значи страха от Аллах Таала да бъде в сърцата. И нивото на таква, нивото на страха, това трябва да бъде, че който Аллах Таала е казал в Коран Карим, че пред вас е пример на наистина пример е на вас, на вашия пророк, свършен пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху. Той не само даде дефиниция на един вярващ човек, че негово трябва да бъде спасено и мир да бъде на цялото човечество, неговия брат, даже от него трябва да бъде мир цялото общество и цялото човечество. Хазрат Мухаммад саллаллаху е бил съвършен човек, той е бил толкова любезен и обичал на цялото човечество. Прекалено много добри качества имало, затова той е бил съвършен човек, съвършен пророк. И днес, както ние в себе си сме събрали, че да праваме добри, чисти промени в себе си, тогава тези примери да бъдат пред нас и тези съвети трябва да бъдат пред нас, който Хазрат Мухаммад саллаллаху пример и неговите добри съвети, които са пристигнали при нас. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че религия означава добрина. И попитали са, че за кое, към кого добрина? Добрини към кого? И Аллах, и той е отговорил, Аллах, негова книга и неговия пратеник и неговите избрани хора, имамите и за човечеството. Значи един вярващ човек трябва да гледа за цялото човечество и без обичта към човечеството не може да грижи права за Аллах Таала и права за книгата и права за неговия пратеник. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия така е писале. Резюмето това е, че истинският таква не означава, че един вид добрина да има или един вид добрина да правят. Докато всекакви добрини няма да вършите. Няма да изпълнявате всичките добрини. И вижте нашия скъп пророк, съвършен пророк, характер и пример. Той е една молитва е правиле, който като една такова молитва, който пророк всеки миг имаше опасността на неговия живот, но пак той е бил любезен към своите врагове и за всяка една него цялото тяло е било за неговите близки. Той е моли такъв начин, че о моя Аллах, о мой повелител, аз от грешните дела, от грешния характер, от лошия характер, да са убежище при теб. И това е този таква страха от Аллах Таала, за който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е посочиле към сърцето и казале, че това е таква е тук, страх е от Аллах Таала тук. И този Аллах Таала ни е даде заповед, че ние трябва да имаме таква. И колко имаме нужда да праваме това, колко трябва да грижиме за права и колко трябва да ние наблюдаваме на себе си с внимателно и колко трябва да срамуваме от себе си. И после Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, че ако някой е разрешиле на някого проблем, Аллах Таала на съдния ден на негови проблем ще реши и неговото неспокойствие е някой, който е дале на някой човек, който няма удобства и дали някакви удобства, Аллах Таала на съдния ден ще даде на него удобства. Някой, който
не разпространявале слабости на своите братија, Аллах Таала на неговите слабости ще покрие на судния ден. Затоа секи един од нас треба да моли че Аллах Таала да търсиме убежище од Аллах Таала. Кој може да горде и да казва че аз многу добри дела сам вршил. Значи това свят е само човек треба да страхува на секи един миг, на сека една крачка. Човек треба да страхува че учението на Аллах Таала да вървиме и Аллах Таала да ни даде възможност че да вършиме добри дела. Не се знае че кој дело ще ми води към Аллах Таала и кој дело ще ми спаси. Колко е скъп и прекрасен нашия Аллах Таала и колко е прекрасен нашия пратеник, който за всеко едно дело ни е обясниле. За кое никой дело той не е мислиле обикновено. Колко са късметли тези хора, които за удоволствието на Аллах Таала, радостта на Аллах Таала са трудили и са опитвали че да получат радостта на Аллах Таала. Винаги трудът че Аллах Таала да разреши на техните проблеми и неспокойствие, Аллах Таала да даде на тех улеснение. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам заради любезността и заради грижността за другите писали едно място, че да бъдете любезни и да грижите на човечеството. Това е много голям ибадат, значи много голяма молитва, много голям. Но аз гледам, че хора са много слаби в това. Хора мислят, че други са ниски или долни и подиграват с тях. И къде да грижат за някой или да разрешат някакъв проблем, това е нещо много по-далече. На тех подиграват и хулят на тях. Затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че любезността и обичта към човечеството това е, ако човек да остави и да бъде далече и бавно той става хищник. И човещината това е, че човек до тогава е човека, когато той е със своя брат любезен и да обича и да бъде добър и да върши добрини със своя брат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, обещания Месия, да показва красота на ислама пред другите религии, че ислама на родителите и на права за родителите и права за човечеството. Аз не мисля, че тези права са писани в някой друга свещена книга, както Аллах Таала в Коран Карим е казале. Вие да вярвате на Аллах и да не сравнявате с него никой друг Бог и да бъдете любезни към родителите и да вършите добрина с тези, които вършат с вас добрина и да бъдете любезни към сираците и към бедните и към нуждаещите и тези, които кумши са близо до вас и тези, които не са познати вашите кумши. И такива другари, които некакъв начин са с вас кумши, може в пътуване или може в намаз или може в ученето на религия или тези, които пътуват или тези, които животни, които вие грижите. Аллах не приема приятел на този, който е горделив или който и още едно място Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, бъдете любезни и грижете за цялото човечество, никакъв начин да не вредите чрез езика, чрез ръцето и да бъдете любезни на своите работници и да не подигравате и да не обиждате на никой, за да бъдете прияти при Аллах Таала. Голями сте, но да не обиждате и малки. Имате знание,
да не подигравате на тези хора, които няма знание и вие сте богати, тогава да не подигравате с бедните. Това е учението на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и това е изискване и желание и от сърцето, че не само това, че пред света да бъдете вие един много прекрасен, добър пример, също така вие да получавате милост от Аллах Таала и удоволствието на Аллах Таала. Един хадис има. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казали, че милостивия Аллах е милостив към вас тогава, когато вие ще бъдете милостиви към земни хора. Когато ние търсиме милостта от Аллах Таала, тогава ние молиме кога че той да бъде милост към нас. Че дай ни милостта, тогава ние също трябва да гледаме, че ние колко сме любезни и мили към хората, към създанието на Аллах Таала, и където на тези дни всеки един Ахмади чрез своите молитви, чрез своите ибадати иска да радва на Аллах Таала и да получи и да има силна връзка с Аллах Таала, там също той трябва да маха от сърцата омраза и зависта и гордостта, най-вече да получи удоволствието от Аллах Таала. Един на друг да грижате права, тогава трябва да много внимателно трябва да наблюдавате и тогава това може да стане, когато омраза или зависта да махате от сърцата. Тогава има резултат, когато към всеки един, без да правите някаква разлика, да бъдете любезни и тогава това желание ни обръща внимание към молитвите, че ние да молиме един за друг и тогава почва пътя към таква в сърцата и чистота в сърцето и чистота към духовността. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание Месия ни е взел бед и обещание. Това не е нещо обикновено обещание. Това е за това, че ние трябва да правиме промяна в себе си и да получиме удоволствието на Аллах Таала и в обществото да разпространяваме прекрасното учение на Ислама. Това е задължително за тези дни да увеличавате това тръпка и желание в себе си и после да продължавате да увеличавате и молете, че Аллах Таала да даде на всеки един възможност, Аллах Таала на всеки един от нас да получи молитвите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и всеки един да събере много беркети от този събрание, нашите поколения да бъдат да има силна връзка с джамат Ахмадия, да бъдат свързани и да правят една много голяма промяна в света. Аллах Таала в тези дни и на следващите дни винаги на джамата и на членовете на джамата да пази от всекакъв начин от враговете и също трябва да молите заради любезността, че Аллах Таала обеща към света, че Аллах Таала да спасява на света към бедствия, към който върви, към война и да молите за мусулманските държави, за управителите на държави. Те въобще не грижат за себе си, че защо Аллах Таала е дал това изпитание на тях. Аллах Таала да даде възможност, че те да вярват на имама, на обещания Месия. Аллах Таала да даде възможност. Амин. Така също искам да обърна внимание към 2-3 неща, че най-важно трябва да грижите за намаз. Сутришна молитва, фаджар, аз съм гледал, че в залата хора са спали и са спали, намаз свърши и пак са спали. И гледали са, че хора са влезнали за намаз. Не казвам всички, но някои са били млади. И ако сте дежурни или имате някаква отговорността, или късно сте спали, или сте изморени, за намаз трябва да ставате. Това трябва да бъдете пример. И управителите или организаторите трябва да гледат това. И същото така, вчера съм казал на тези, които доброволци са, които работят, да не мисля, че ние сме в една зала и сме грижени
и всеки един от нас трябва да наблюдава ляво дясно. Че след джума намаз едно джаназа гаеб има, който е госпожа Сайеда Амтулла Бегам Сайба, който дъщеря е на доктор Мир Мохаммад Исмаил Сахеб. Тя е починала вчера. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 92 години. Тя на Сайеда Чоти апа снахай била след 10-ти клас. Тя е продължавала своето образование. Нейният съпруг е бил в държавен голям пост. 1943 година тя е била съдър лъжна на и когато раздели Индия Пакистан, тогава Равалпинди също тя е била главна на бюджета. И 1971 година тя е отишла със своя съпруг заедно и правила хаджлък. И това, който всеки един е писал за нея едно добро навик, че тя е, въпреки че гледала е много проблеми и починале нейния съпруг и после един млад син е починале и след няколко години, но винаги е била много търпелива и винаги е уповавала на Аллах Тала и много молитва е правила постоянно с намаз и винаги е учила на деца, че намаз да не оставате. Садка и харат много е раздавала. Някои бедни хора тя е постоянно е плащала и така също много е учила и също е била много любезна с семейството на съпруга, които са били повече гайр Ахмеди, иначе не са били Ахмеди. Тя е била много добра и любезна с тях също. И от семейството на съпруга са много одобрили нейните тези навици. И където тя е била, там тя е учила на деца Коран Крим. И първо тя е учила, повторила е, после подготвила е като важни неща и после съветвала на деца, че никога не трябва да гордете тези хора, които няма учение или неграмотни хора, никога няма да гордете пред тях за своето зазнание. Аллах Тала да даде много добро място в рая и Аллах Тала да даде възможност, че нейните деца също и поколение да бъдат свързани с хилафът и амин. अमीर साहब की रिपोर्ट के मुताबिक तो ये आवाज़ अच्छी रही, लजना में भी अच्छी रही और मर्दों में भी बहुत अच्छी रही, लेकिन पता नहीं एको क्यों वापस आ रही थी, दोबारा मेरे अल्फाज वापस आ रहे थे। बहरहाल अगर अच्छी रही तो अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर बेहतरी की ज़रूरत है तो मज़ीद बेहतरी करें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून।
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.